Какви са тези бокуци? Никола Руменова, ако обичаш, прибери си гримовете веднага! Отворете си веднага учебниците! И запишете. Задача първа. Иска ли някой да реши тази задача? Може ли аз? И това ти викам. Безсмешна работа. Госпожо, извинявам се за закъснението, просто някой беше заед да хапва. Визирам нея. Ти пък какво става, чува? Аз съм ти виновна. На закрито сме ти си с очила, бе, човек. Бе, мани се от тук. По-добре очила, отколкото глава без мозък. Махай се му. Седнете си по местата и по-тихо. Изчакайте, за къде сте се разбързали? Седнете си на местата да ви кажа нещо важно. Утре ще имате важно контролно, което ще важи цялата срочна оценка. Зависи това от вас. Седнете на газовете си и учете. Свободни сте. Хора, хрумна ми една идея. Каква? Искате ли да открадем едно контролно, да го решим, за да може всички да препишем верните отговори? Хора, вие луди ли сте? Как така ще ги скуваме? Какво толкова ще стане? Искаш да повтаряме ли? Да действаме, аз съм за. Да. Добре. Ще реша контролното с Еми и Никол. Хора, хрумна ми идея. Аз и Мария да се направим на чистачки и да пазим пред учителската стая. Страхотна идея. Аз ще гледам от прозореца дали някой идва. Аз, Ани и Кати ще влезем в учителската стая и ще откраднем контролните и ще ги редем на забрачките да ги решат. Добре, аз съм съгласна тогава. Съгласни ли сте всички? Дай, бързо! Хора, намерих едни контролни, но не знам дали са те. Щом са на нейното място, значи са те. Не знам, вижте. Това са. Чисто е. Не говоря за пода. Ало, добре, сега ще им кажа. Тази по математика идва. Бързо да им кажем. Бягайте, че идвам! Хайде, взимайте ги да бягаме бързо! Така, хора, по-бързо, защото едва го откриваме без малко да ни хванат. Постарайте се да ги решите правилно, защото 2 часа се мъчихме. Добре, ще се беше да ни хванат. Добре.
Добре, че си оздравял и си дошла да ни помогнеш, но пък за жал стане се разболя. Нищо, и на нея ще й помогнем. Да. Добър ден, госпожо. Добър ден. Добър ден! Брей, много сте кротки. Руми, ако обичаш, раздай контролните. Други са. Благодаря ти. За нищо. И така. Въпреки, че откраднахте контролното и то грешното, но поне се радвам, че задружно работихте като един клас. Ще ви накажа, ще ви напиша двойките. Не защото си нямам работа, а за да ви покажа и за да разберете, че след всяко действие има и последствие. Наказанието ще е... Поне се справихме като екип. Снете, че можехме да общуваме и всички заедно. Айде, лаци за една обща прегръдка, хора. Поне си взехме урок.